Превозните средства, които работят на линия, са около 810. От тях имаме около 550 автобуса, които работят на линия, и 250 трамваи и тролея. Простата сметка показва, че на един контролен екип се падат по около 100 превозни средства за проверка. Но след като има кой да ги провери, защо автобусните водачи често нарушават едно от основните си задължения, а именно да продават билети. Едно от задълженията на водачите силите на реда. при спряло превозно средство, когато се ако няма билети или ако не му работят съответно устройството за перфориране. Всеки на такова нарушение ще санкционира най-строго. Задължени са да продават билети. И все пак, колкото по-често се подават сигнали срещу провинили се шофьори, толкова повече се увеличават шансовете да се подобрят условията на пътуване. Така че не се колебайте да сигнализирате, ако шофьор говори по телефона, пуши, няма билети или просто се държи неучтиво. Използвайте смартфоните си наистина разумно, за да бъде чут гласът ви. Тук виж културата на обслужване се подобрила. И още една тема транспорт. Стачката на германската авиокомпания Lufthansa продължава и днес. Отменени са 290 полета, което ще засегне около 37 000 пътници. Полетите между София и Франкфурт са отменени. Протестът продължава от 6 до 13 ноември и ще засегне предимни курсове на кратки разстояния. Синдикатът обяви едноседмична стачка, след като последните преговори с компанията по въпроса за пенсионирането на бордовия персонал се провалиха. Служителите на Lufthansa започнаха демонстрации, след като стана ясно, че ръководството иска да намали пенсиите за екипажа, който ще наема в бъдеще, и да отмени възможността за ранно пенсиониране на 55 годишна възраст. Чрез специален указ на Барак Обама, Вашингтон спря строежа на петролопровода Кейстон, който трябваше да достави нефт между Канада и Съединените щати. Според американския държавен глава, страната трябва да се фокусира върху развитието на технологиите за добив на чиста енергия, която ще осигури работни места и енергийна сигурност, вместо да пренася петрол до Мексиканския залив. По-рано тази седмица Трансканада, компанията, която трябваше да изгради тръбата, поиска от американското правителство да задържи взимането на решение по проект. Съединените щати са похарчили близо $400 милиона за обучение на бойци от сирийската опозиция. Според разследване на вестник USA Today, въпреки изхарчените средства, програмата е била неуспешна и е била прекратена миналия месец. Отделената сума била още по-голяма, като властите твърдели, че за 2015 година от програмата ще излязат 3000 обучени войници, а за всяка следваща година по 5000. В крайна сметка 180 сирийци са преминали успешно програмата, от които само 95 са останали на територията на Сирия. Така излиза, че за всеки обучен боец са изхарчени $2 милиона. От Пентагона опровергат отчисленията, като твърдят, че разходите са били много по-ниски, по $30,000 на човек. Те настояват, че голяма част от средствата са били използвани за оборудване, някои от които все още са на склад. Сега ставаме в Съединените щати, но с нещо далеч по-любопитно. В Ню Йорк се проведе парада на мъжете с бради и мустаци. Събитието се чества ежегодно и предшества националното първенство, което определя кой притежава най-добре поддържана, оформена и дълга брада. Вижте ги ви. По принцип, Рокфелер Център в Ню Йорк човек може да види мъже и жени в всякаква възраст. Това не беше точно така през последния ден. Улиците бяха пълни с мъже с бради и мустаци. Участниците в националния конкурс за бради и мустаци се събират в Ню Йорк, за да покажат личните си достижения. Един от фаворитите в категорията на активни мустаци с бради и 19. Got locked away.
се отнесат докато я знаеш.